Зеолитът – минералът чудо на 20 век. Попаднал във вода, той нормализира кръвното налягане, премахва безсънието, потенето, напрегнатостта, язвите, гастрита, колита, проблемите на сърдечно-съдовата и нервната система. Лекува рак, стомашно-чревни разстройства, хипертония и неврози. Препоръчва се горещо и при лечението на акне, анемия, артроза, бронхиална астма, главоболие, инсулт, киселини, косопат, преумора, ревматизъм, инфаркт, че дори и сексуални проблеми. Чудото обаче е само на думи, защото почти нищо от казаното до тук не е истина. От 20 години насам зеолитните скали са плод на множество спекулации и са доказателство за това, че една лъжа, повторена няколко пъти, постепенно започва да се превръща в истина. Хората още от старо време разправят, че за да стане тази вода така минерална, значи камъка помага. Камъка нещо почиства, нали? Едно момче взимало от водата и бе тук един ден от Сливен и от камъните. Това помагало, детето му било болно от бъбрец. Момиченството му. И вика, има ефект цялата работа. Идват от цяла България хора тук. Тези мъже са от село Бели пласт. Заради спокойствието и близостта до дома, често сядат на почашка под сянката на тази беседка. Вече 15 години те наблюдават чудаците, които пълнят торби с камъни от кариерата за добив на природен зеолит. За всичките тези години те така и не са намерили отговор какво прави този камък толкова специален. Зеолит е уникален минерал. Той не е минерал, зеолит е сборно понятие за група скали, които преди около 200 години един природоизпитател, естественик, е забелязал, че има камъни, които като се сложат във вода, шумят, кипят. И затова ги нарекал зеолити. От зео кипи, лито с камък. По принцип знаем, че този камък филтрира водата. Значи не оставя вътре никакви лоши минерали, да кажем, нали? Поради тези красоти, които прави природния зеолит, аз се влюбих в самата скала. Българските зеолити, клиноптилолити са вълшебни камъни, но до някъде. Основният минерал в българските зеолити е клиноптилолитът. Тяхната молекула представлява, че молекулно сито отсява някои неща, пропуска други неща. този камък се използва за всичко. За перлит. Значи има специално водоеми, нали? За прочистена вода се използва някъде. Сигурно води чак до чужбина този камък. Действието на зеолитите се обяснява най-добре, като се разгледа широката сфера на тяхното приложение. Първата област е в селското стопанство като добавка към фуражите. Зеолитите имат свойството да абсорбират микробите, токсините и вредните газове в стомашно-чревния тракт на животните. Подобряват здравето им, увеличават техния естествен приръст. При бозайниците дори се стимулира отделянето на мляко. И не само. Примесен с фуражите, зеолитът заздравява яйцата на кокошките носачки и намалява смъртността при малките животни. Козината и перата при някои животни стават по-здрави и лъскави. Просто така много комфортно се чувстват животните, но там всичко е въпрос на дозировка. Ако се предозира, не е фатално. Въпросът е, че зеолита не е хранителна добавка. Той просто подпомага дейността на стомаха, на стомашно-чревния тракт. И още, зеолитът се използва като добавка към постелките в оборите и за производство на тоалетни за домашни животни, защото абсорбира неприятните миризми. Предпочита се в риборазвъдните ферми и аквариумите, защото има способността да пречиства замърсени води. Използва се широко и в растениевъдството, в капковото напояване и състава на различни торове, както и в химическата индустрия. Пречиства машинни масла, питейни води и отпадъчни води. Почти няма сфера, в която да не се използва. На времето при аварията в Чернобил, освен бентонит, беше изнесен и доста голямо количество зеолит, за да се погребат тези при погребането на ядрения реактор. За мнозина обаче тези многобройни сфери на приложение не са достатъчни. Затова доказаните му свойства за промишлеността и селското стопанство все по-често се пренасят и върху човек. Колкото и странно да звучи, поредицата злоупотреби са отключени от един научен труд, написан преди 26 години. 1986 година, заради тази дисертация, която обявява природния зеолит за канцерогенен, производството се продължава, но всичко отива за износ. Български фирми изнасят зеолит, но в България се забранява. Преди минералът да потъне в забрава обаче, доцент Измирова решава да вземе нещата в свои ръце. Колектив, ръководен от професор Пенка Благоева, провежда в онкологията проверка за канцерогенния ефект на зеолит. И резултатите не закъсняват.
гълхови и мишки бяха експерименталните животни. Резултатите от изследването на канцерогенния ефект не само, че се доказа, че няма канцерогенен ефект в българския природен клиноктилолит, но че съществува известна тенденция за намаляване на броя на животните, които образуват спонтанни тумори. Достигнатите резултати, че зоолитът в България не е канцерогенен, отприщват обаче вълна на погрешни интерпретации. Екип начело с професор Пенка Благоева и химик Недялка Измирова от Националния онкологичен център изследва приложението му в лечението на онкологични заболявания. Абсолютно нищо вярно. И това нещо толкова пъти съм се обаждала в медиите, толкова пъти съм обяснявала. Няма такива изследвания изобщо. Нашето изследване беше да докажем, че природният зеолит не е канцерогенен. Народът тръгна от цялата страна към Бели пласт, където се намира едно от находищата. Там, ако се беше сетил някой да снима какво се случваше през зимата на 99-та година, т.е. на 2000-та година, може би щеше да граничи с треската в Клондайк. Събота и неделя през уикенда идват хората с чували, мъкнат тук камъни някой път. Там имаше толкова много коли, че не можеха да се поберат в селото. Чак от София идват хора, Стара Загора. Винаги тук часове чакаме опашка за вода. До там стигнаха безобразията, че в пресата излезе една Христина. Тя е имала рак на тимуса и са й казали, че природният зеолит лекува рак на тимуса и тя през зимата, това ние съобщаваме, че водата не е радиоактивна и че природният зеолит не е канцерогенен, те обявяват, че водата е лечебна и че природният зеолит лекува рак. Има там кариера. От кариерата има така плочка синьо камън. От това, като се туши, като сложат вътре водата, уж помагал. И от тези камъни, от синьо камън сложат отгоре и продават се. От Димитроград пазара, Димитроград и друго, къде съм минал, Кърджали съм минал. Огорчението на инженер Измирова е огромно. Затова тя решава да се намеси. Аз отидох до Бели пласт. Кой го разпространява това нещо? Как може? Това е престъпление. Но за съжаление, тази жена, това момиче, 17 годишно момиче, беше простинало от това ходене в зимата, за да се лекува с този зеолит. Почина, между другото. Тъкмо защото бяха казали, че той е лечебен по отношение на рак. Това са престъпници. Това е престъпление, което се върши в България. Нещата обаче не съвършват до тук, защото в изследването на инженер Измирова централна роля е отредена не само на зеолита, но и водата в Бели пласт и околностите. Когато започнахме да изследваме естествената радиоактивност, от 15 чешми водата е под минимално доказуемата активност, което значи, че водата не е радиоактивна, а не, че е лечебна. Те имат две чешми тук в селото. Те друга вода не пият. Може да се пие такава вода, но не трябва да се прекалява. Защото тази вода, попадайки в бъбреците, може да доведе до образуване на камъни, защото това е твърда вода. Излиза бистра хубава вода. Особено за бъбреците. Почиства. Даже имали сме случаи, хората викат, като пием една седмица от тази вода, долу имаме една чешма. Имали сме случаи, нали? Човек разправя, вика, с една седмица, като имам чувството, как вика, пяска се вари, вика вътре. Въпреки че никой не успява да докаже, че водата е лечебна, до ден днешен две от чешмите са особено популярни. Едната е в Бели пласт, а другата малко извън селото. Идват цяла България пълна с тубите. По 300-400 литра е тук вода. Сега кой сигурно има 2-3 коли чакане. Аз съм от Хасково, ма живея в София. И идвате чак до тук? Да, много често. Защо? Водата е, да ви кажа, че е лековита, е верно. Може да е лековита. Ние постоянно пием. Моята майка изкара преди години 3 хепатита. И много тежко беше състоянието. И от 96-та година до ден днешен взема само от тази вода. И жената до ден днешен е жива. Значи много е пека водата, като переш, лесно не излиза тази пяна от водата. Първоначално там переха.
Лековитите свойства на природния зеолит и на водата в Бели пласт съвсем скоро се преоткриват и от печалбари от цялата страна. Те решават да използват богатите залежи на скалата, за да изкарат някой друг лев. Иван Митев е филолог. Занимава се с минералотерапия от години. Черпи познания от многобройните си пътувания в чужбина. В магазинчето си продава природен зеолит, а рецептата му е следната. Изсипва се в 5 литра вода, изчисление, това е немска информация, 90 грама за 5 литра вода. След 8 часа водата ви е готова, ионизирана. Преди да свършат 5 литра, пак си доливате тубата. Вечерта, когато я долеете, след 8 часа, т.е. на сутринта, ще имате пак вода ионизирана. Със същите показатели, да. 3 месеца едно пакетче върши работа. И си пиете от тази вода. Абсолютно неправилно. Аз мисля, че мога да опровергая с научни доказателства, че това нещо не е верно, тъй като тези 100 грама материал, който се продава и поставям в 5 литра вода, още в първите 5 литра вода ще отдадя всичките си катиони, калций, калий, натрий и магнезий, и няма да има нищо за следващите 5 литра вода. А вие този камък самите у вас варите ли си, правите ли си? Не, защото ние си имаме тук местна чиста вода, за какво да го използваме? Зеолит се обработва термично и се слага една чайна лъжичка в чаша вода, разбърква се и се пие при нужда. Тази чаша с вода, която гарантирано съдържа необходимите му калций, натрий, калий и магнезий за здравословното му състояние и за доброто му здраве и за доброто му развитие през целия ден. Рецептите в интернет са най-разнообразни. Според някои търговци камъкът трябва да се пече на 200 градуса преди да се сложи във вода. Според други на 300. Някои препоръчват зеолита да се разтваря в 5 литра, а други съветват количеството вода да е двойно по-малко. Според минералотерапевта Иван Митев в никакъв случай не трябва сами да събираме камъните от кариерата, а да ги купуваме от опитните търговци. Тук идват хора с автобуси. Идват толкова много хора, че понякога настава и блъсканица. Обърнете внимание, вижте. Обърнете внимание за какво става въпрос. Ето го мангана, за който говорим. Толкова много точки има тук, толкова много красиви дендрити, клончета има, че този просто не се нуждае от коментар. Съдържанието на манган е в такива количества, които е благоприятстващо и за пиене, и за хранене, тъй като всички интелигентни хора знаят, че в агрономията се употребяват препарати, съдържащи манган, желязо, мед и цинк за лесно подхранване на растенията, като така наречените микроторови. Струнцианит плюс манган е равно на първо време на опадали зъби, после на опадала коса. На първо време. Това са лъжи. Всичките изследвания показват, че той е една от най-чистите суровини. Освен това, един химически анализ на българските зеолити, които аз познавам твърде добре в последните 35-40 години, няма отделени на такива катиони на стронцеви и манганови катиони, които могат да бъдат тровещи за организма. Злоупотребите обаче не свършва до тук. Продажбата на зеолит като хранителна добавка е забранена. От Агенцията по храните ни обясниха, че на пазара няма разрешени продукти със съдържание на клиноптилолит. Интернет обаче казва друго. От Агенцията по лекарствата също потвърдиха, че няма регистрирани лекарствени продукти със съдържание на зеолит. В интернет мненията отново не са еднозначни. Инженер Измирова държи патентите на основните продукти, съдържащи зеолит. Това изструва около 400 лева годишно. Въпреки честото предлагане, досега само една фирма и е платила за правата. Печалбата ми знаете ли колко беше? С тези патенти, с всичките тези неща и селото това проучване. Не достигна 50 лева за 5 години. Те просто се подиграха. Остана и още един въпрос. Може ли зеолита действително да има лечебен ефект? Тук и търговци, и експерти са единодушни. За съжаление, в области, които на нас много ни се иска да го имаме като нещо, което може да ни помогне, именно става дума за фармацевтиката и за лекарствената сфера, той още не е така широко разпространен, той дори още неговите качества не са познати. Всички пият. Долни нямаме. Зеолитите могат да бъдат полезни в определена фаза на човешкото развитие,
при определен вид болести на стомаха и червата, при определен вид болести на радиооблъчване, при определен вид болести на кожен рак. При стомашно-чревни разстройства и след лъчетерапия и химиотерапия. Но не просто като минерала чудо, който може да лекува всички видове болести по света. Нашите тук живеят над 100 години някои. Мисля, че от тая вода, сигурно. А здрави ли са тук хората в село? Хората здрави. Здрави хората, като са дойде дена, нали знаеш. Единодушни са и в друго. Не трябва да вярваме на всичко, което четем. Много сме далеч от истината, написана в интернет. Хората от научния свят, не знам по каква причина, дали ги мързи, дали не искат, дали не смятат, че това е поприще, но не пишат в интернет. Човек трябва да има много богата обща култура, трябва да има познания, за да не го лъжат. А в момента за България вълната на шарлатанията е огромна. Въпреки категоричните данни на експертите, интересът към зеолита няма да спре. Жителите на селото ще продължат да приемат гости в село Бели пласт и да разказват легенди за чудотворната вода. Значи хапваш, пиваш хубаво, като пиеш хубаво водата след всичкото, нали? И то те се успокоява тази вода. Чудодейните чешми ще привличат хора от цялата страна не само заради легендите, но и до тогава, докато съществуват болести. Защото надеждата е по-силна дори от фактите. Това е нормално. Както има хора, които така са склонни да отидат къде ли не, за да се намерят подходящата билка, която смятат, че ще им помогне, по същия начин човек смята, че е чул някъде, къде е разбрал, къде не е разбрал. Човек се хваща за сламка. Има такива моменти. Има нещо вярно. Дядо му особено, само от тази вода пиеше човек. И си замера човека, обаче от бъбреци не е те оплакал въобще.